Въпреки пандемията, треньорът на спортен клуб Шуменска крепост Галин Методиев определи годината за успешна. Нямаме контузии, спортисти са увеличени в клуба, доста млади от надеждата на Шумен, смисъл, че можахме да увеличим бройката на състезателите, като даваме шанс на доста, нали, млади да се изявяват. На републиканските, ето както за края на годината сега, нали, Best Fighter купата в Сърбия. Като цяло най-важното, че нямаме контузии. 5 златни и 1 сребърен медал, както и 3 специални купи, спечелиха бойците на спортен клуб Шуменска крепост от международния кикбокс турнир Балкан Best Fighters. Как спечели златен медал по време на пандемия? Ами с много труд, малко решения и много воля. Така спечели. Има как, то се видя. Отидахме, спечелихме ги. Трудно беше, но до някъде е хубаво, защото да ти покая нарече, да си видиш възможности и да знаеш, че можеш повече от това, колкото мислиш. Как се отрази при вас COVID-пандемията? Ами, както при всеки, нали, тежко, дигаме мерките, нали, почваме повече да се пазим. Може би направя една идея по-задръжни, защото бяхме заедно всички по-спотени, нали, по-малък колектив. Подготовката беше както обикновено, сериозно, всеки ден в залата. И тежки тренировки. Винаги се готвим по един същи начин. А противниците как бяха? Ами противниците са винаги на ниво, особено на форматите в чужбина. Няма хубава работа. За мен 2020 беше успешна година. Минахме през добро и лошо. Според мен доброто беше по-хубаво, отколкото лошото. За противниците и двамата бяха много добри, силни противници. Един беше от Сърбия, другия от Москва, втория матч беше по-труден. Каква година изпращаш? Ами, успешна. Доста добра, въпреки всичко. Каква беше твоята 2020 година? Ами, трудна. Към матчове. Вече, нали, сме при жените, малко по-трудно минават и така. А за състезанието, какво ти е впечатлението? Ами, доволна съм от състезанието, нали, както и треньора ни е доволен. И натрупахме опит, което е най-важното. Повече по темата ще ви разкажем в рубриката още от деня веднага след централната емисия новини.